Това е платка, която ще играе ролята на синтезатор за радиостанция LEN 160. С тези изводи ще може да се постави на чипа, директно в цокъла на чипа, който задава двата коефициента А и Б на синтезатора. Платката има два shift регистъра, които ще задават на извод си комбинацията от 0 и единици на двата коефициента. Кварцов резонатор на 10.240 МГц. Върху платката е разположен микрофонен усилвател, който ще усилва микрофонния сигнал и ще вкарва в него субтоновете, с които ще могат да се отварят някои репитри. Процесора е Atmega 8. Има функцията да сканира, има функцията да регулира усилването на изходната мощност на две нива, има функцията да регулира микрофонния сигнал пак на две нива. В общи линии това е. Ето това представлява индикатора. Той визуализира режима, в случай приемане. Показва честотата. Има бутон, който превключва на канали от VFO на канали. Има възможност да съхрани 39 честоти на приемане и на предаване, т.е. 39 канала с субтонове съответно. Има режим сканиране, който работи и в VFO режим и в канален режим. Може чрез бутон Function да се настроят различни параметри. Ето примерно параметъра стъпка на промяна на честотата, настройка на каналите, последователно приемна честота, предавателна честота, субтон, номер на канала има записан и така нататък. В режим VFO, т.е. функция и VFO, се настройват границите за сканиране, съответно ниска, висока. За каналите казахме какво се настройва. При Up и Down бутоните се настройва стъпката. В режим на предаване може да се задейства бурст на 1750 Hz. В режим на предаване се регулира изходната мощност висока и ниска. В режим на предаване се регулира и мощността на микрофонния сигнал висока и ниска. Също така има и функцията Reverse в режим на репитри, да може да се обърнат приемната и предавателната честота. В общи линии е това. Опитвам се да направя нещо, което да е user-friendly и с малко интервенции в LEN 160 да получи LEN 160 една по-съвременна форма на управление на каналите, които може да ползва.